Да, вижу, кто я пак прегласал. Старе, да съм ходил да пия сега някой. Е, ти чакай на малко, аз ще тя Е, варя. кажи, изпрети, чупя дърво, але, бия готов, пак тръгва сам. Ами кажем Е, ли ти няма ли спре, виждаш, че съм спре, ти спрям? нищо няма кажеш, продължиш. Ще Да. мълчиш, питаме ли те въпрос, няма отговориш. Само вървиш. Малко материал ти отиде, имаш. Има 7400 дърво. Още иди пред нас. Къде? А, верно. Ма един, не знам дали го стреляме сега, да не го стреляме. Аз съм снайпер. Как няма го стреляме, бе? Ари, кой чака мен? Сам да се пкай. Или няма цирим. Дивай. Нокна те, е за ти ниска. Е, какво ще ги видиш? Е, бора му е стърна, стърна. О, О, снайпер ще му взема. Стояне, че чак джага още не си го изпил. Може ли малко патрони за снайпер час 20? Е, що я съм с толкова. Добре, Диана, изчакай да си изпият, чак джага. Чакам, да си Диана. Те, то ще ги взема аз. Отзаде ще идва те, тъй че бъдете. Това трима патрони за скар. Да, ще е мулет. Не, виж сега как ще го дръпти към морето. Според мен е ден. Къде е кръга? Не, видяхте ли? Чакай, не стари сега. Чакай, бе. Той е на тримата места. И като си мислиш... Е, сега. Осъхтири, викам, кома бутна. Браво, а това е за бустон. Патрон за снайпер. Ало. А, много три деве. Стрелят ма! Стрелят. Ама тебе ли? Е, не стрелят, ма. Кой друг да стреля? Е, защото не са... Не, бе, не са по, не е по тебе, бе. Видявам, да, бе, махнаха ми шилта и те и вятъра ми го махна. Да, тя влез в кръга пък. Кой е? Слав? Кажи, бе. Не, бе, виждам, това е почна са бистия. Ем, ви има чакайте, ви ръшнах, тя сме знае. Двеста и пише. 244 дърво и съм... Не, 243 дърво и съм на макс. Аз проверявам за храстие. Не. Нещо ме чакам да свършите. Дайте ми такова, някой има ли от ми чък джък? Аз. Дай ми го стоджан. Какво ще правите, бе? Ще пия чък джък. Ти го пуси, бе? Що? Как чък джък, пак имаш толкова кръв. Да, бе, стой, 20 кръв имам. Еми, изчакай да смъкнат малко. Да, бе, ще изчакам да ме убият. Пред нас. Не, не, сте. Стефни, дейте, не дейте ако хрубе. Какво ни дейме, чуй, чай дейм. Кайта ми. Ти имаш снайпер. Айде, айде. RPG, изкарни. Ето. Ето, вече. Браво. Те, сега му не смога да не дадат от нас. Точно чух някой го вземе. Аз ще го.
О, ланчпад. Ти ще точно на жовто, на който го е сложил. Аз. Е. Да, ето. Ай, ходим бързо, бързо. Да се направим база. Газ, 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 газ. Ще има е тук и е тук. Пратка е тук някъде ще правим. Ама дайте по-бързо, ходим да правим база, пък. Къде си иска да... Пък сме на един миниган. Добре, ари да си... Опа, опа! Да, 26. Да, 29. Аз тук не мога да кажа, баш. Но снайпер. Опа, док. Аз бях на като твоя. Викам ти се слава в нокна. Не бе аз. Ай, мрам. Кой скаш ви девара? Да, ти ще може един... Ули, колко чук джига има Три чук джига. Аз имам място. За оси. Дайте ми патрони за USP-то, че да мога да събарям база. Той 12. Лайт болест ли? Лайт болест ли ти трябват? Да, защото много бързо се хабят. 112. Лайт болест ли бе? Да, лайт болест. Аз съм 300. О, си дивя. Аз съм 28. Аз останах на 40. Да, някой за скар, иска ли такова? Патроня аз, съм ще е тото. Аз имам хвилил. Аз имам съм цел. Стоян не взимал. Опа! Стоян не взимал всички патрони. Аз имам съм цел. Дай на мене, стой на слайд, стой. Аз ще е 300 ти дадам. Ари, ето слав. Ай, бързо да почваме, да почваме. Снайперна. Газ. Да отиваме да правим базата. Те виж къде имат база те са. Да, те са на нашето място точно. Честито да е, не са в кръга идеално. Е, тук е базата, точно, на моето. Е, тук аз почвам. Той аз е, тук ще почна. Дай тя, много голяма, да не мога да като злота. Три те, на... Е, те. Де... Оп, оп, кой тръкна те, бе? Слайд, слайд какво правиш, бе? База. Абе, дай високочко, бе. Дай, скуши. Не виждаш ли? Абе, слайд какво правиш, бе? Но искаш опа, база. Опа, чай ти го обърках. Прайси ли, бе? Чай ти го обърках, бе. Слайд не е нормален. Е, но искаш база, бе, тапа. Ема, виж ли как я правим, ние гледаме да разширим и накрая горе. От нея тако сме чукани от всякъде да съм. Стрелят, аз да ви кажа по... Хей, да стане колкото на слайдто ти дължната. Оле, ни ги ръшват, устейте ги, устейте ги да се ръшват. Аз ще ръшват, няма ги стрелят. Не бе, ни ръшват другите. Стигаме, стигаме, колко повече. Колкото на слайдто стане ли сега? Трябва да направим... Чакай бе, дяле! Оу, този дяле е много прост, честика. Стреляй ти, стреляй ти, стреляй ти, стреляй ти, стреляй ти, стреляй ти. Вижте, кой трябва да се пъща. Стянете, по-бързо горе, по-бързо горе в къде. А, са. Еми ли сме в кръга? Еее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 ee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 
Хора, Стив, айде да ходим с Слави. Извинете. О, иди на тях! Тенисов кръга. Да. Аз не съм баста, да ние си казвам, че... Бе, бе, бе. Бе, си ни баха гъзвете. Бе, си ни баха гъзвете. Идвай ти на къщите, идвай ти на къщите. Майко! Попрати, бе!
бъде един път върши. Стига, бе, Алек, чипо! Ема, тук, а не правя. Пази, че... Ей, тук горе се... Учам да правя база, ама тук пък материал няма. Пазят. Аз се имам, овце с чин дърво. Стояне, ари с тяха, ако ти виж. Стив, имам чук-чук! Стив, вземай! Я си имам, ама трябва го изпия, пази, че ма! Давай, пи, пази! Ти каза, ари, ари. Аз ще гледам да е нарушен, брат. Стояне, да си пиздрава. Ти сипат, ти сипат! Стояне! Кой има от сенсей? На нашата база са, седят и начакат. Той ли е? Да. Стрим ли тука или? Давай нагоре, пратка, пратка. Стрим ли тук е, брат? По нас? Стрелят къщите. А, не, стрелят други. Не. Стрелят други. Не. Как го оцених? То се е сам. Пече му базата! Бах, то дема целиш! Абе! Не, то не е четвър. Стефан, ако сте работя. Ули, бягай! Ули, бягай! Ули, са трима! Не колкото нас. Да, ами, сега ще им свършат патроните, да виж, че са с безкрайни. Мами тоби, аз се... Аз се сетих, че имам такова, е... Е как вас напилия. Я не, мото, скидър. Чупец с мене, чупец с мене. Да се пилия, чупец с мене. Чива размаже, ей! Ще ви свърши това сега, не па тройте ни. Ей, бързо чък-джък ми трябва, бързо ба. Ето ги строят! Слави чък-джък. Материал ми няма, бате! Айде! Рушват много, трябва сигурно. Айде, слави. Стане, дигни слайд в молата, Стане. Ще дам чурджок, дигни го. Аз си имам. Айде, бе! Лягай на земята, бе! Мръсен гей, най-накрая човек. Мрал Стеф. Идвай ти да ги ръшваме, бързо. Аз нямам тако. Оу, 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 оу! Слави, слави! Стеф! Е, ме май баха. И Слави то огръмнаха. И Слави то умря. Ули, кръгър, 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 кръгър! Вие сте на един, той точно е там зад къща. Ей, там горе е точно. Той е един. Тя не е ръгъ? Кръгър, кръгър, помогни на Стефан. Имам, аз имам. Ема, прайте го това. Имаш ли? Или нямаш? Еми, слагам си го. Слагаш си RPG-то. Чък джага. Стожане, къде е то? Едко, едко на обито е. Тя не идваш ли? Ох, коте, къде си? Котото... Направи си лекичка база. Опа, опа, опа! Не, бе, Стив! Не виждам се. Айде! Айде, ти обира, бе! Мръсен! Yes. Yes, стой! Yes, yeah! Вау! Аре, бе, чак да слушам, брат. Виктор е роял. Искам слушам.